Оказва се, че руски език се изучава само в 4 държави в Европейския съюз. Това са България, Естония, Латвия и Литва. Само 1% от учениците в България не изучава чужд език, сочи проучването. Съвсем обичайно, английският е сред най-популярните езици в Европа. На второ място се нарежда френски, следван от немски и руски. Общо 98% от учениците в Европейския съюз учат поне един чужд език, а 59% учат поне два. Най-много чужди езици изучават учениците в Люксембург, Финландия и Италия.